приятели, днес ще играем на една игра и... пак ли? Става също. Ето е нашата игра. Да почваме. Окей. Добре. Какво се прави тук? Чакайте. Имало зомбита. Трябва да ги убием. Ела те убия. Ела. Айде бе. Не. Те сме пробиха тук. Вот? Как? Кой нас стреля? Само да съм го намерил. Пак нищо не може да се отиде. Има танк. Може ли да се влиза? Кажи ми, че може. Добре, тук някакви се убиват. Ела, бе. Аз съм зомби. И те настрелят. Ние трябва да тичаме от тях. Разбрах логиката. Аз съм зомби. Много жалко, защото има трима... не. Добре, ти ми казваш, да идвам с теб. Идвам. Има танк. Аз съм зомби, не мога да се кача. Добре. Все още нищо. Някой ма грами. Някой ма стреля с базука. Не чак гледам. Те могат ли да се скрият? Аз тук ще гледам. И отивайте. Аз скачам. Добре, че не мина бидейничък. Иначе ако биш... защо са... ние трябва да ги превземем, да станат от нашия отбор. Те са там горе, някак ще трябва да отидем. Аз отивам от другата страна, да не стигне времето. Не отивай там, бе, човек. Здравейте и добре дошли. Елати ми. Как? What? Как? Как таки убием? Аз не знам. Все пак. Добре, ние сме повече от тях и трябва сме ни трябва да виждат. Те как са качили по-точно? Аз исках и аз да се кача. Кой ма стреля? Те са много гадни. Ние спечелихме ли? Yes. Добре, проверил. Exit. Добре, това го играехме. Сега ще играем тук. Тук трябва да се скача. Умрех. Не. Така. Не. Да. Добре. Отивам и тук. Добре, че не паднах да се пребия. Айде, браво. Сега на коя от тези двете страни? На тази.
обръщаме. Отиваме. Само не ме пуска от началото. О, не. Тук имало и направо, тук отиваме в отзадната страна. Сега трябва да отидем от тази. Добре. Сега. От тук отиваме тук. Не, пак умрех. Лошо. Как? Чакай аз. Ама аз мога ли от тук да скоча тук? Чай се пробвам. Не. Аз тук съм пълня нуб. Добре. Пол. Да, браво. Добре. Някак се трябва да го направим. И добре, приятели, сега си мисля да направим, да се отпуснем и да го минем. Да го минем. Все пак. Трябва така. Добре. Цъкаме и завъртаме нещото. Добре. Браво. Още по-добре. Тук на едното ще е по-трудно. Ох, молята. Да. О, те са много... Те са малко по-трудни. Но пак се справям. Това да е хубавото, че имаме пак някаква единица. Добре, някак се връща. Аз няма се връщам. Не, айде. Добре. Не искам. Се въртаме. Чакай, то тук въобще не се вижда. Аз... Не, то тук няма как да се скача, защото тези горните не печат, но все пак има начин. Скачаме тук, от тук там и от там там. Няма се оправи. Добре, че не бях аз. Охо. Молята, кажи. Добре. Добре, или на едната, или на другата. Почна да става лесно. Защото в началото е по-трудно. Стига, бе. Сега накъде сме? Тук. Сега да не даде тъпата реклама. Че там очевидно писна. Добре, сега сме на там. И след това на тук и тук. Добре. Сега отиваме тук. Скачаме тук. И скачаме и тук. Правим съсилка и то. Аз като казах, че става лесно, аз пропаднах. Молята, бе. Елат. Ти трябва да се скочи да отидеш на червеното. И не ми казай, че пак е. Тук мога да гледам точно къде скачам, защото и не се вижда тук. Не се личи. Добре, изкаша първо на тази страна.
Или на тази страна ще имаме някакъв късмет. Добре. Отиваме на тука. Скачаме тук. След това отиваме тука. Добре. Стана лесно. Ох. Моля, ти се направи. Малко му трябваше. Пак ще пробвам. И ако не стане, просто не знам. Стига. И добре, приятели, ако искате да направя втора част, абонирайте се и лайкнете видеото. Чао!